Здравейте хора! Днеска ще играме на Garry's Mod PvP, но както се сещате вече, виждате мапа и вече би трябвало да се сещате какво ще правим. Едно от най-известните неща в Garry's Mod PvP. Аз пък PvP, аз какво знам? Това е ремейк на мапа, така че това не е същия мап, това е просто един ремейк. Да. И ние ще ползваме SCP-096, както във видеото. Ето. Да. Нали, ако сте гледали, нали, I Shall Speed, аз от него го видях това, Или други канали, които ще правят. Да. И днеска ще го направим. Така че да. И значи хора, също мисията ни е да оцелем за много, отколкото много време можем. Да. Също тук има като пясък. Яко. Да. Тук има и вода. Иначе идвай. Можем да... Нека хората не видят скиновете. Значи неговия е Стич, както виждате, а моя е на PvP. Да. Но нека започваме, това не е важно за скиновете, така че да. Но къде ще ги пускаме, веле? Тук ли? Да почнем. Да, е тук. Той... Да. О, май гад! Бегай. Бегай, много са, бягай! Не съм си мислил, че ще правя подобно нещо, но... Ечо, заставай до мен. Време е. Ето съм. Давай. 3, 2, 1. Бързо, бегай! Бегай! Бате, то малко ми лагва. Майко това. Мале, как лагва! Как лагва от темпите. Ние от предишни... Като водител на Garry's Mod, той това искаше много да го играе. Да. Виждам го носно близко, вали. Мен ми лагва на куче! Сам не знам на къде съм. Следвай като нещо горе. Близко съм. Ечо, ако видиш в видеото колко ми лагва. Стига, ще ми умре. Шерва се екрана, спри го, ако искаш. Ще ми умре компютъра. И това. Как тя се качим горе? Аз съм вдясно от дома. Добре, спрях да си го шервам и ми е по-добре. А къде са другите? Не, при мен е един! Аз смърк. Двама са при мене. Кога па този се качи при мен? What? Делитвай ги сега. Да, делитвам. Има още един сигурно. Окей. Искаш да пробваме само с един за сега. Да, аз ще го пусна. Добре. Бъди готов. Ти го спомняш, ще се приготвя с едно специално оръжие. Къде е това? Entities Affluent. Добре, аз ще го хвърля с това. Тук, в това нещо има бомби, някак си. С дясен бутон можеш. Хвърля. Аз ли го спомнвам? Или ти? Аз. Изчакай това. Добре, кажи го си готов да го хвърлям. Готов съм. Добре. Получина. Той вече ни гони! Аз съм мъртъв, аз стоя на път. Аз съм в началото. Бро, сериозно ли? Да, върнах се. Бра. Добре, този път ти ще го фърляш. Добре. Аз дори да фърли. Да не да го активира преди да го удариш.
Да. Не знам защо е така малко. О, хора! Айде да си направя анимацията и да не го ударим просто. И да бягаме. Добре, айде. Айде. Бе, сега ли? Да. Аз вече го махнах. Добре. Бе, да го спомням ли? Там. Бро! Защо? Един път го ударих. Какво прави? Мограш. Нали? Дай. Не го утре, че знаеш, че ще направи това. Прави си анимацията. Давай. Бързо! Аз опитам. Беги. Гресам. Аз го чувам, бро. Аз го чувам! Как ще прави анимацията? Мейза е много труден човек. Има много, като много повече от, мисля, че пред другото. Този мейз, за да стигнеш до тези сгради е много трудно, но той вече е започнал сигурно. Да. Няма как вече да си прави анимацията, защото той направи набързо, върти си главата, прави нещо си там, някакви глупости и след това тръгва. Тауър! Върта! Аз съм сейф. Аз пък не съм. Че съм тъмната видео. Виждам го. Той веде до тебе буквално. Да. Аре бе! Брат. Бе, мисля, че натам няма, там мисля, че няма, защото аз обиколих много пъти там и не можех да го намеря. Ето. Да видя откъде е. Ето! Здрасти. Той идва ли? Идва! Бързо! Какво правиш, бе? Не знаеш, че не може да умре никога. Слагам нещо, не знам. Protection. Идва! Ето го! Той го чупи. Чупи? Да, опре. Идва. Бигам! Той дойде при мен! Той следва мен! Защо съм точно идва? Оули крап! Това как се изпълнява. Вели, дай! Ти къде отида? Той даже не вика, той не си издава звука. Той не си издава звука, когато е от теб. Не мога никога да сме на тия червени стени. Опа. Бе, готов ли си? Прибуц. Искаш ли сабел? Не. За друг епизод, ако искаш. Да, дай сега малко да загреем тук, да го научим това и да. Добре. Чакай да ти да. Не мисля, че това мога да помня. Това е тегати голямото. Искам само да видя къде е надясно отвореното, защото аз го търсих много време. Или просто е тук. Той е от тук, окей. Значи, вляво е средата, вясно е като... Аз мисля, че чаленджа... Аз мисля, че чаленджа за това нещо е да стигнеш до двете коли, нали, от началото да преминеш през двете коли и след това се върнеш в началото, където SCP-6, нали, 96 си го пуснал.
Между другото искам да кажа едно нещо за този мап. Е, че преди този мост, където е тук, между двете кули тук, го нямаше. То го нямаше буквално. Да, защото това е ремейк, вели, не е като нормалния, той е ремейк за това. Ага. Истинска, можем ли ако намерим? Вели, дай сега този, най-добре. Сега този... Вели, искаш ли да ги сложим тук и да се опитаме да се върнем в началото? Да. Или ти това каза? Да. Ги сложим тук точно на моста. Тук отляво към дясно. Чакай, къде? Точно. Значи, вели, отиди тук. Просто спамим от тук. Отляво към дясно, нали? Ти си вляво, аз съм дясно. Звучи ли така? Да. Добре. Ела към мен да ги спомням. Добре. Айде да ги спомням това. Някой ги спомнях извън мапа на нещо. То можем да кръста NPC-то. Каже. Вече мисля, че вече са твърде много. Да, ще деликна малко. Получих апчеймент за 751 NPC-та, че съм сложил. Мисля, че е това. От 1000. Да, мисля, че това е ачивмент. О, майко, лъгна ми за малко. Мисля, че вече мърдат. В началото съм. Чекай, ти... не му излитам. Бе, аз съм като в бялата кутия. О, майко! Майко, как лагвам, като ги гледам. Тя още ли не са събудили, бе? Да. Не, вели, мога ги черно лагва. О, майко, лагва. Не, махай ги. Тя ги маха, аз нямам. Добре. Ей, ти служи малко. Да, ама аз ги деликнах, като стигнах в края. Добре. Идват. Виждам ги. Чао, циганки. Добре, няма повече. Добре, не. Бе, но мисля, че това е лоша идея, бе, че много... Айде просто сложим един, ако искаш. Айде. Бе, ела тук в Там ли или тук? Айде да се научим да се връщаме, нали, в началото и края. Там го разбрах за тук. Просто отиваш напред. Напред, дясно и напред. Аз го разбрах. Ще. И аз. Пони само един. Ева, не, чакай. Махни го. Добре, тук в черното го служи. И ти добре, дай. Правиш си анимацията. Вали, застреля го. Много се отдалечи. Ние естествено ще се хвърлим като животни, като не гони тук, от сградите. Чай, към кой ще тръгне? Към мен или към теб? Да, към... Аз не знам почти за този ма. Аз само знам към къде ти беше. Отиде към мен! Аз само знам към там. Ама към тук не много. Отиде към мен. Ето че идва за мен. Аз вече не го чувам. Ти го чуваше? Да, аз вече не го чувам. Съм го чувал. Аз директно при твоята страна, защото не знам пътя за другата. Така че... 1, 2, 3, тук тя да... Върнах се в началото. И аз... Мисля, че... Холи пак, той идва към мен. Айде да Аз го чувам! Аз го чувам!
Окей, върнах се в началото. Отивам в долния лабиринт. Отивам към страшния прах. Къде си? Видях. Долу ли отиде? Да, съм долу. О, майко! Кога успя да дойде при мен, бе, този луп ли, бе? What? Не знам. Велия ми да е, ела при мене. Добре. Чакай. Б. Остана, бе. Ето. Ти отиде през мапа. Ето. Сега отиди само надолу така. Не, чакай, не. Е тук в бялото. Е тук в бялото. Сега, пускай ми го и бяга, бе. Искаш ли така? Петро, дай първо научим горния път. Аз го знам. Ние го знаем, няма те лъжа. Да. Смисъл, ама дай да пробваме от началото да отидем до двете коли, след това се върнем. Значи, това, което правим, отиваме на тук, после отиваме към едната кола, аз не знам коя, минаваме през моста, след това скачаме и се връщаме в началото чак. Окей. Но мисля, че пътя за другата кола, която е там също я знам, мисля, че е на тук, където е. Ама, как е, бе? Към коя кола да отидем първо? Аз отивам към лявата. Да, на тази, защото като отидем през моста, той SCP-96 ще дойде там, където е дясната кола, ние ще се върнем по моста в лявата и след това ще си отидем най-спокойно при началото. И затова... Да. Спомням го и сега искам да си направя анимацията. Какво ще стане, ако върня 70 Ехо? Моля, вели, искам. Чакай. Аре. Прави си анимацията. Бързо. Аз лъгам, не знам какво да правя. Просто бегам. Давай бе. Не. Тук, ляво, да. Окей, сега. Така ще е много лесно да отида. Добре, аз вече съм при лявата кола. И аз. Там се кача горе. Минавам през моста и отивам към дясната, да дойда към дясната и след това ще се върнем. Значи, тази стратегия е много лесна, която ние имаме, нали? Той къде е? Не мога да го видя. Бързо! Той идва ли, бе? Там, видя го, там отива. Мина през там. Че, извади си камерата. Сега ще дойде, казвам ти. 1, 2, 3, скибри. Ало, на 10 HP съм. Леле, трябва да с музика ми да запомня. Значи тъпте го, не само да кажа. Ти върна ли се? Да, мисля, че. Бро!
Я знам. Да не летиш? Да, И аз мисля, че ще се върна. Ти по червените стени ли са катериш или не? Защото аз не. Не. То няма право, всъщност, да го направим, да нямаме право, защото това ще е нечестно всъщност. Да. Вали! На къде съм? Бъгвам. Вали, ти... Айде, направихме го. Айде. Направихме го. Трябва го изчакаме. Добре. Сега трябва долу човек. Сега той тук трябва да си направи анимацията. Сега тук той трябва да си направи анимацията и след това да следнем веднага долу. О, ма това ще е много трудно. Долу? Да. Там. При дяволите. Нали вече направихме това? Вече го направихме. Добре, поне искам себе се. Добре, едно. Айде. Давай си. Да, да се научим някак си долу да го правим. Окей, не искам да го чекам целият клас, не искам просто да го оставям и да я бегам. Прави си анимацията. А не. Добре, чухме я за една секунда просто. Йо. Ево. Моля просто да го ударя. Прави се. Добре, значи, Печо, като се научим някак си долния лабиринт да го правим и долния меч, което не знам как ще стане, никога няма да стане. Веднага отиваме горе, пускаме 300 и бягаме. Трябва да направим... Искам да отговоря на въпроса. Как ще избягаме от тук, като не знам къде отивам? Ясно знам. Да, просто съм моля на стената. Трябва да се молиш. Какво е това? Дали намерих някаква си дядка? What? С машина. Дядки? Вели, отвънка. Защо? Ще сложа къде е това дядка. Ще сложа нещо. Не. Връщам се долу. Но сега не съм умрел. То ще знае. Нали, защото показвам горе дясно, ако ще умрем. Да. Аз съм малко учуден. Машина, къде си? Мине. Пак. Иска някой да го... Аз имам чувството, че се телепортира, защото аз просто си вървя напред, а той е в началото, нали? Той тръгва в началото, нали? И аз просто го виждам и така изведнъж. Вели се, ела при тук. Ела така. Не тук. Вели къде си? Предятата или какво е това? Това е изразено ли е? Аз съм чудо. Чей! То още не е никой. Да. Не, аз го изтрих. Често съм му целя гъза. Стокър. Мара, ще го кръв има тука. Еми, да. Бомба. На екрана ми е чисто червен. Иначе, вели си... И на мен, what the fuck. Иначе сега го правим. Майко лак вам. Не, че го правим. Не знам. 505, вели, малко съм къде... не, намалявам, мисля, че. А ти откъде виждаш пинка ти? Не знам ли пинг, цъкни тази пинка, ако видиш онова там третото число да ти е голямо, означава, че лайкваш нещо. Да. 82, аз съм 5.
Я. 54. Сега слушам 10 и да се опитаме там. Добре. Дай са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, това ще бъде трудно, но трябва да хвърлим бомба, защото няма как просто всичките си направят анимацията. Бе, ще го направя, ти отивай. Добре. Ще го рискувам. Бегам. Мисля, че си сега ще отият за мен. Мата, бегай! Веля, майка съм кътнат, защото мисля, че който ги удари, нали, отива към тях, мисля, че. Или който видят първи. О, мага! Аз ще отида... Не. Аз сигурно ще успея. При лявата кола съм! Чакай, сега беше. Не, отидох при кулата. Имам 240, не! Няма, ще победа. Само отивам по моста и след това побядат. О, мака. Аз знам къде беше, тук беше, отзад. Камон. Не, ти си 100! Да! Аз все още съм сипен. Успях, точно се горе. О, мага. Един идва! Един идва! Още лагвам, но пак. Къде съм, искам да ги видя. Идва много! Не, по-забравих, че забравих, че и при мен могат да дойдат. Аз ще гледам. Може да ми лагваш? Майко! Успях! Изтръгвай ги! Изтръгвай ги бързо! Изтръгвай ги! Нямам звезда пинкна. О! Изтръгвай ги! Ау, хора, мисля... Вели пингън, никой не мога. Хора, мисля, че сега се заслужава да оставите лайк и да се абонирате. Значи, Пейчо, искам само да те гледам как го правиш, защото аз не съм го направил вече. Трябва и двамата да го направим задължително. Така че аз ще хвърля бомбата, да знаеш. Аз ще я хвърля. Или пък. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, давай. Чай, преди да сложиш малина. Я му лаг, не му праши, както не му мърдаме два. Аз писам целите как... Бе, аз тях назад на време, аз не знам какво да правя. Вие къде си? Къде? Аз чуя какво правя, аз не мога... Майко, как лагвам? Настигат те. Настигат те. Добре, за сега не са много близко. О, не, ти отиваш към тях, буквално. Вече не отиваш към тях. Добре, сега. Виж ли как лагвам? Да. Вели, не мога правя нищо с този лак. Ти ме гледаш как тук се отивам назад. Да, буквално. Първи път, че го направих. Някак си беше късметлия. Бях. Някак си. Може ли да спра? Прямо в неща. Първо съм аз, нали? Добре, давай ти.
Ще успееш до края. И двамата като цяло успяхме и два пъти да стигнем до края, да пипнем стената. На този голям мап. Ели, знаеш кой е? Ето ще е от тук точно, там, да. Е тук. О! Да го направим малко повече екстрим. От там само че. Ще се опитаме. Не, аз че сега ще предложих. Ако искаш. Или как? Давай. Дай, просто и двамата. И двамата паднахме тук. Всъщност, то ще е много трудно, така че айде да не се редуваме, защото това ще е много по-трудно. Докато някой го чакаме чак до там. Пети. Бек. Аз стига бе, се разсейвам. Чакай. Аз колкото цъкам В, цъкам F, се обърквам. Просто не искам пусна светлина. Това, що е толкова трудно, ще се опитваме да го правим по най-лесния начин. Вели, не говори да си локтим. Много бързо го правя. Аз много бързо го правя. А дори къде отива? Искам да видя къде отивам сега. Ето, къде отида, окей. Няма значение, вършам се. Камон. Брат. What the fuck? Аз го направих буквално просто е така без знание. И хора, надявам се да ви е харесало видеото, да сте се абонирали за канала. И това ще бъде от нас. Чао!